Готови ли сте да се влюбите в своя нов дом? Ава Солис представя единствен по рода си трофеен пентхаус срещу Марина Порто Созопол. Добре дошли в този изумителен имот, разположен срещу престижната Марина Порто Созопол и невероятни гледки към Черно море. Този нов имот предлага впечатляващата жилищна площ от 522 квадратни метра, разположен на две нива. Тази резиденция се отличава с безкомпромисни, модерни интериорни решения и внимателно планиране до най-малкия детайл. Всички стаи предлагат невероятна гледка към околната природа и морето. Към пентхауса има отделно, напълно обзаведено студио, което може да бъде използвано от помощен персонал. Имотът разполага с 3 подземни паркоместа в гараж на приземно ниво в сградата. Завършен е през 2022 година. Този пентхаус е изключителен пример за лукс и изисканост. Неговото разположение до удобства и забележителности го прави идеално място за семейство или инвестиционно ползване. Свържете се с нас за повече информация и огледи. Това може да бъде вашият нов дом в Созопол. www.avasolis.com